Regression и Retesting. Кратко и ясно сравнение. Regression тества цялата система. Retesting проверява фиксиран бъг. Представи си, че колата ти е била на ремонт. Retesting е като да провериш точно онази част, която е била сменена. Работи ли сега? А Regression? Това е като да направиш обиколен драйв. Дали нещо друго не се е счупило междувременно. Retesting се фокусира само върху фиксирания бъг. Целта му е да сме сигурни, че е оправен. Regression Testing обаче проверява по-широко. Дали оправянето на един проблем не е създало нов в друга част на системата. Представи си, фиксираш теча в банята, Retesting, но после проверяваш дали не е избило нещо в кухнята. Regression. Двете са супер важни и се допълват, не се заместват. JQA Academy. Устрилка за проактивни. Тестваме, учим и изстрелваме кариери. Следващият си ти. Ако искаш още такива обяснения, харесай, абонирай се и ми кажи в коментарите коя тема да разгледаме.